Здравейте и добре дошли в залата на Съдебен спор. Как сте? Аз днес съм се събудила и аз в страхотно настроение. Супер съм, си казах. Викам, какво ми стана? Много се радвам да ви видя. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладуиша, това е Пристъп и Вайло Спасимиро. Здравейте, и аз съм супер. Да ви поздравя. И вие сте супер. Да, всички сме супер. Между другото, днес е празник. Свети Сава, нали? Което означава, че нашата организаторка Сабина Георгиева, обръщам се към нея, там я гледам, има имен ден, да ни е жива и здрава. Все такава работлива, само за една седмица изгледала 80 епизода на Съдебен спор, ако някой вие рекорда да дойде да ми се обади. Така че Сабина, много те обичаме. Целувки за нея и за всички именици. Сега по работа. Предстои да разгледаме иск на учител срещу майка на третокласник. Ищецът твърди, че майката го е заплашвала с яки татковци. Ответницата признава, че го е казала на майтап, но е съвсем сериозна, че учителят не се къпе. Но преди да разберем подробностите, нека заедно си припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищецата Косенка Миронова бе завела иск срещу колежка, която е биела и обиждала. Е, тук ще те набия пред тех! Затвори си тая мръсна уста, ма, и престани да лъжиш, ма! Буклук мръсен! Ответницата Мариана Тасева се представляваше от служебен защитник, който успори иска. Да, вие се нацаквате, кой ще види повече голи футболисти ли? На мен не ми се е залепило такова нещо. Тоест ти не им отваряш вратата без чукане? Ма как бе? Влиза, взела е такава чашка празна, ма душовете работят, няма да чуки отвътре, лелче бе, да. Е, леля, съм виждала, леля. Ищецата спечели моралния вод, но загуби делото. Съдът реши. Отхвърли изцяло като неоснователен и недоказан иск на Косенка Миронова против Мариана Тасева за изчистване на името, както и за неимуществени вреди, причинени от телесна повреда, обида и клевета. Закривам съдебното заседание. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. Е, голи футболисти не видяхме, но както и да е. Сега е време да насочим вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищеца. Коста Чулаков! Здравейте, заповядайте. Драго ми е да посрещна учител. Ищец Коста Чулаков завела иск срещу майка на третокласник. И? Ми е драго да присъствам тук в предаването и да използвам днешния празник, защото имам приятел, който може би ме гледа, който се казва Сава Курсанов от Сливен. Добре, да го поздравим. Да го поздравим, да. За Сава от Сливен. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник, който прави телевизионният си дебют при нас днес. Представям ви адвокат Грета Димова. Заповядайте. Ответник Ивелина Костова. Не се явява, представлява се служебен защитник, който оспорва иска. Много ми е драго да кажа добре дошли, да ви приветстваме. Как се чувствате? Здравейте, чувствам се чудесно. Поздравявам всички празнуващи днес. Днес, ако така продължаваме, не знам как ще свършим. Сега, уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписано на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото – ищецът Коста Чулаков или за Ивелина Костова, която е ответник. Но не забравяйте, че може да се свържете с нас и на редакционния ти телефон, който е 088-6363-444. Потърсете ни обаче и ако сте вписани като адвокат и искате да бъдете служебен защитник при нас. Ще ви очакваме. А сега ще направим едно кратко прекъсване, след което ще видим и ответната страна в спора. Кажа, че в един момент застанах срещу 20 плачещи деца от първи клас, които и до ден днешен плачат и са съсипани психически от моето. Извинявайте, така. Вие плачете, децата плачат, голямо реване е паднало тук. Явно, аз не съм ги разревавал тези деца. Аз само отирах и казах, че повече няма да се виждам. Кое ви развесили? Вашата реплика, което е господин 130 кг, не може да се оправи с 29 годишни. Здравейте!
Здравейте отново! Продължаваме излъчването на 338 епизод на Съдебен спор. Ищецът Коста Чулаков е завел иск срещу майка на третокласник, на когото доскоро е преподавал. Ответницата Ивелина Костова се представлява от служебно назначения адвокат Грета Димова, която оспорва иска. Ищецът твърди, че ответницата заедно с други майки са направили всичко възможно да бъде освободен от работа, защото не пускал на децата им Криско в часовете по музика. Вярно ли е това? Вярно е, да. Да, вярно е. Вау. Не само това, да. Според ответницата, учителят не се справил с работата си, плачел пред децата и не си сменял пуловера, който бил с дупка. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте. Вие трябва да сте госпожа Ивелина Костова. А, бягайте от тук. Жоро Игнатов, се казвам от Съдебен спор на Нова телевизия. Не. С нас се свърза Коста Чулаков, който е преподавал на вашия син третокласник. Така и? Господин Чулаков твърди, че сте го заплашвали, казвайки му, че ще му изпратите яки татковци. Вярно ли е? Вярно, много пъти аз съм го чувал по телефона. Ние си имаме яки татковци в нашия клас, така че много внимавайте. Относно децата ставаше въпрос. Ще ли какво ще ви правят тези големи татковци? Може да играете табла, карти? Не. Значи имаше такива едни шеговити, така да кажем, подмятани от типа на... нещо от типа на... ние ще дойдем, ще набием вас, ще дойдем, ще набием госпожата също и ще си тръгнем. Нещо от наистина ли? Да, наистина. Има ли сте намерение да биете този як господин? Ми така, като ме гледате, дали би го би набила? С помощта на яки татковци е възможно. Нямаме в нашия клас яки татковци. Да, но защо? Такива заплахи отправили ли сте? Ими, може да е било в кръга на майтапа, ама не вярвам, че не прилича да бием господина. Аз имам чувство за хумор, пък не ми се струва смешно и забавно да казвате, че ще му пращат яки татковци. А в кръга на майтапа не може да го кажем. Казали ли сте го? Казали сме го. Вие лично? Аз лично, да. Какво ви провокира да го кажете? Еми, първото, което е господина, като почнем от външния му вид. Първото, което е. Значи господина, мога да ви кажа, от 18 септември ни си е сменил пуловера. Първото, което е. Може ли да ви видим пуловера? Да. И е скъсан от лявата или от дясната страна. Скъсан ли ви пуловера? Да. Не. Не е скъсан. Поне аз не видях. Къде е дупката? Ми е там, от другата страна. Нека да продължим да търсим дупката. Аха, тук. Да. Смятате, че е нечистоплътен, или? Ами, да. Също така казва, че безпричинно сте се оплаквали на директорката, в резултат на което трудовия му договор не е бил подновен. Това може да ви каже тя, ние нямаме ни... Оплаквали ли сте се от него, на директорката? Ние по принцип имаме смърсарещи. Вие сте провокирали вашия син да бие негов съученик от класа. Знаете ли, че 9 годишно дете може да настрои някого? Вас ви питам. Сте майка. Сигурно ви е добре известно. Ние ще си изпратим децата да настройват някого и да го бият. Не, обяснете ми. Това беше причината този Марин непрекъснато да бъде атакуван от вашите деца. Защо? Не, че това дете не беше направило нищо, аз на мен ми беше категорично и беше жал. Така. Не. Защо не въведохте дисциплина в този клас? Вие като учите. Ма не да се биете, как ще се биете? Добре, аз правя всичко възможно. Не, вие нищо не направите. Направи. Господин Чулаков, смятате, че госпожа Костова е карала нейния син да бие слушеник от класа? Нали така? Вие не може да озаптите 20 деца и сидите и ревете пред 20 деца. Господина реве пред 20 деца и не може да озапти 20 деца. Мисля, че това е нормално. Защо плаче? Ами питайте го. Як прав, защо сте плакали? Да. Молете се, изведи хората. Защо сте плакали пред децата? Значи, защото в един момент просто не можех да издържа на цялата тази ситуация. Да. Сте учител? Не си ли владеете емоциите? Да, значи аз мога да ги владея. Да. В този ден? Какво? Какво им преподавах? Конкретният урок им преподавах. Нищо, абсолютно нищо. Вие ги карахте да слушат Криско. Господин Чулаков твърди, че вие майките сте искали на децата да се пускат песните на Криско. Да, в часа по музика не виждаме, че има нещо лошо. Нека децата да танцуват. Като не е Криско, да пусне народна музика. Добре, но ви казахте, че точно Криско. Пускайте Криско, направете съответно. Добре. Не. А, така. Това са деца от първи клас. Те деца не научиха нищо за два месеца.
Просто вие за мен не сте педагог. Колко време е преподавал на вашето дете? Ми, 2 месеца. За тези 2 месеца смятате, че детето не е научило нищо? Абсолютно. Така, добре. Какво са правили в час? Ми, искате да питаме и децата, да съберем целия клас и децата. Не е необходимо. Вие като майка може да ми кажете, имате ли впечатление? Как са провеждени занятията? Ето, децата са тук. Ето, заповядайте. Ето заместник директорката. Ето. Искате ли да такива глупости? Ма кой на вас не ходим, господине? Вие сте преподавател, бе. Вие ще отидете в някое друго училище, бе, господине. Това просто. Ама те явно никъде не ви искат за тези 2 месеца. Еми, явно проблема е във вас. Търсете грешката във вас. Аз не съм имал. Ма търсете грешката във вас. Ето, децата ви го казват. Вие не се къпете. Няма повече какво да приказваме. Нещо да съм ви замирисал през това време, докато бяхме в колата. Еми, днес няма. Сега, нали не очаквате да ви душа? Да, да, разбира се. Но не мисля, че трябва да се подхожда по този начин. Защото вие уронвате престижа на един учител. Аз си търся правата, затова съм дошъл. Не може да се настроявате още от първия ден да се настроявате срещу мен. Това направихте вие. Това направихте пет. Дал ли сте им повод? Не, не съм им дал никакъв повод. Казвам го в прав текст. Господин Чулаков смята, че вие сте правили всичко това с една единствена цел да върнете предишния преподавател. Не, той няма да се върне. Информацията му е много грешна. Не, значи, вие искате. Вие казвате, искаме господин Илиев да се върне. Ма няма да се върне. Да. Ма няма да се върне. Това е. Значи вие не сте разбрали нещо. Няма да се върне. Без него вие не бяхте учител, какъвто трябваше така, да бъдете. Добре, а защо другите хора твърдят, че съм учител, а вие твърдите другите хора, които... Добре, бе, така... защо не се справихте с децата? Кажете не, ми. Не, напротив, аз до последните 2 седмици, допреди да станат конфликтите, аз се справих с децата. Мога да ви го кажа тук пред цяло. Класът от колко ученици е бил? 20. От тези 20 деца, от колко не е бил прият? От всички. От всички. Може би 18. И от децата, и от родителите. От децата всички със сигурност. Още от първи ден не се случи това. Не знам. Добре, а защо не знаете? Вашето дете какво ви е споделяло? Ами ето го моето дете, питайте го какво е споделяло. Предпочитам вие да ми отговорите. Какво ви казва детето? Не му харесва господина, вика, крещи. Изобщо не е доволен от него, от начина му на преподаване, от държание и така нататък. Какво ще ни покажете? Ще ви покажа и семейството на господин Чулаков. Аз не искам да ги чета, просто ще ги покажа. Да, и аз казвам. Ориентирайте ме, моля ви, какво пише. Не, не искам, то това не е за четене. Просто няма смисъл. Няма безплатен обяд. Господ е велик, Божие възмездие за тези, които тръгнаха срещу мен. Коста Чулаков. Вау. Значи това да. Просто не е за коментар. Няма значи аз вече бе, не сме защото отговорени. В един момент... Да разбирам ли, че смятате, че тези майки Господ ще ги накаже? Не, че аз искам... Няма и да отговорим. Бъдете сигурни. Ние не сме отговаряли. Но не сте му останали длъжни и вие, казвайки му, че ще се срещна с Яки Татковци. Не, това ми го е изпратило най-вечер, господине. Ние не сме разговаряли с него. Може ли да ви кажа, че в един момент застанах срещу 20 плачещи деца от първи клас, които до ден днешен плачат и са съсипани психически от моето. Извинявайте, вие плачете, децата плачат. Голямо реване е паднало тук. Явно, аз не съм ги разревавал тези деца. Аз само отирах и казах, че повече няма да се виждам. Кое ви развеселих? Ами, вашата реплика, което е господин 130 кг, не може да се оправи с 29 годишни. Това е господин, който е учил за педагог. Господин, какви са ви претенциите към госпожа Костова? Какво искате от нея? Искам тази жена по възможност най-малкото, което е да ми се извинят за всичко, което са ми причинили, защото все пак това е съсипване на авторитет на учител. Напълно съм съгласен с вас, че трябва да се пази авторитета на учителя. Естествено. Но съгласете се с мен, така ли трябва да изглежда един учител с петна по якето и с дупка на пуловера? Виждате петна, така ли? Така. Да, да. Не, аз сега в момента се обличам, защото не отивам пред деца. Кога не се бяхте виждали? 28 Моля? От кога не се бяхте виждали? Не знам, но той е пуловер от 28 септември. Добре. По дупката го познахте. По дупката. Определено по дупката. Ще му се извините ли? Ами не, не виждам защо. Какво да ви кажа? Я да се огледам. Пуловер е друг. Да, по първа точка. Да, да. Второто, което е това, тук дупка ли е? Не, не, не. А, няма не, дупка, това е етикетче. Значи, това е етикетче, да. Не, е това, това букуче някакво тук, май. Да, чакайте да, да го махне, че тук уби. Така. Да, че може някой да каже нещо. Якето с петната къде остана? Якето с петната, по принцип аз...
Аз най-редовно си пера дрехите, така че няма яки с петна. Чудесно. Да, това очаквах да ми кажете. Да, е изпрано. Да. Някой не ви ли помага? Ми аз сам се грижа. Сам. Да. Нямате човек, който да ви помага. Да. Тип жена. Тип жена да. Нямам. Да. Слугиня. Не. В превод на български. изключително съм щастлива само да кажа, че наистина тук разглеждаме един много интересен случай, защото все пак родител срещу учител се изправят, макар и вие да сте тук, за да покажете вашата правота. Естествено. Но да. Ще спорят две интелигентни гледни точки и ще видим коя ще има повече доказателства. Искате ли нещо да кажете като за начало? Ми, като за начало мога да кажа, че това, което се каза в репортажа от госпожа Костова, мога да кажа, че на 90% не отговаря на истината. Аз не съм плакал пред децата. Когато трябваше Нали сам го казахте? Че не, сте си поплакал сега аз малко. Аз съм си поплакал, обаче когато трябваше да се разделя с моите ученици от първи клас, които ги поех за 15 дни, защото видях срещу себе си 20 плачещи деца, които искат аз да се върна в училище и техните родители също искат. И това да ви умили всъщност и вие за това се просълзихте. Да, за това се просълзих. А по принцип на тъжни филми просълзявате ли? Не, категорично не. Боже, аз какъв рев му удрям. Не. Сега, само да кажа, че за ваше, не знам, щастие или как, все пак като мъж, да. Нашата съдия, дама, Ирена Александрова, сега ще влезе, за да изслуша какви доказателства имате и какво имате да й кажете. Да, разбира се. Както за ваша радост, така и за радост на нашият почитател и приятел във Фейсбук, Георги Георгиев. Така че, Георги, гледай. Време е същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Здравейте и добър ден на всички. Заповядайте, седнете, моля. Между другото, смутихте съдията малко с репликата за Фейсбук почитателите. Радваме се, че нашата аудитория е огромна и споделят с нас почивния си ден. Откривам съдебното заседание. Ищецът Коста Чулаков е предявил искова молба против ответницата Ивелина Костова, майка на негов ученик, която обвинява, че тя е подбудител за уволнението му. Това е дословно прочита на заведената пред съда искова молба. И щета това сте вие. Здравейте, господине. Да, здравейте. Ответната страна, уведомена, не се явява, представлява се от служебен защитник, адвокат Грета Димова, Софийска адвокатска колегия. Да. Здравейте, колега. Здравейте. Има ли пречки по хода на делото? Да се гледа ли вашето дело? Да, да се гледа. Да се гледа делото. Госпожо председател... По хода на делото ви слушам. Госпожо председател, моля да задължите ищцовата страна така да конкретизира своята претенция, като формулира ясен петитум на исковата молба. Според вас няма заявен петитум. Няма. В такъв случай ще пристъпим към съда. Също има претенции от процесуално естество към господин ищеца, свързани с уточняване на обстоятелствената част на иска и формулиране на претенцията. Кажете първо, господине, вие сега намирате ли се в трудово правоотношение с училището или повече не? Ами повече не. От 24 декември, т.е. ноември не съм в трудово правоотношение. Така, как бяхте освободен? Значи, с изпитателен срок, изтичане на изпитателния срок. На 6-месечен ли срок бяхте? 6-месечен срок, да. И как така ви освобождават в началото на учебната година? Не е ли свързано с това да мине самата учебна година? Как така става? Аз мога да кажа, че по принцип... Тук ще започна малко по-отдалече, като кажа, че директорът на училището, който ми подава ръка и за когато съм много благодарен на него за съвместната дейност, до последния ден... Малко по-високо говорете, само че не се чува. До последния ден искаше да работим заедно и вече след като въпросните родители вече започнаха всеки ден да идват с цел уж мен да ме уволнят, да си върнат стария колега, тогава вече той реши, че трябва да прекратим трудовото правоотношение. Така, въпросните родители, да, те са организирани от госпожа Ивелина Костова. Така ли да, смятате значи, вие? Тя основно действаше
тяхното идване. Добре, какво не, са, какво не ви харесваха те, родителите и в случая госпожа ответницата? Какво, вашите преподавателски методи ли? Нещо не в личностното ви поведение? Не мога да кажа, защото в същото време, отивайки в... Тоест, започвайки с децата от първи клас, там преподавателските методи, дори и помощник директора на училището ги хареса. Уточнете образованието си, моля. Начална училищна педагогика с чужд език, физика и математика и журналистика. Много дипломи, да. Колко години имате професионален стаж? 6 години професионален стаж в сферата на образованието. И от които в това училище колко? 2 месеца. 2 месеца в това училище. И какво всъщност, откъде проистича недоволството срещу вас? Недоволството проистича от това, че на 25 септември бяха уволнени двама колеги. Уволнени? Да. И аз трябваше, на мен беше предложено от първи клас да се кача в трети да преподавам. И от там, че децата са свикнали с тези двама колеги да работят 2 години, там в предния случай, при предния колеги имаше малко по-свободен режим. Ето, слушане на музика, Криско в час се слушаше, се е слушал, това са ми казвали децата. И те искаха този свободен режим, който не кореспондира с държавните образователни изисквания. Криско не се е слушал в часовете, а може би в междучасията. В часовете? В часовете. В часовете, да. В час по музика. Това е било като... Така. В час по музика. Добре. Да. И те искаха точно този начин, този метод аз да подхвана, което пряко не кореспондира с държавните образователни изисквания. Аз мога да кажа, че на 100% се съобразявах с работата и от това директора на училището беше доволен до последния ден, защото виждаше... А понякога не е ли нужно малко по-свободно да бъде общуването с децата? Да, понякога, особено не, в тази възраст. Понякога, но не всеки час. Не всеки час. Значи има се строго образователна програма, т.е. строго регламентиран план, така наречените... Държавните изисквания и годишни разпределения за всеки част на ученик. И трябва да се постигат тези критерии. Разбрахме, че не желаете да се слуша Криско. Да. Какви други обвинения имало против вас от групата родители? Тези системни обвинения бяха от гледна точка на това, че децата... Значи първото, което се случи, е, че имаше ново дете в класа, което... Как се казва новото дете? Марин, нека така да кажа. Така. Ново дете, което всъщност те решиха, че трябва да го използват като маша, така да кажа. Срещу децата са децата, решили. Децата, може би, от подстрекавани, така да кажа, от родителите. Защото в последните... Значи тази лоша дисциплина, която тя спомена госпожа Костова, тя се случи последната една седмица. До този как момент... изведнъж при вас се срива дисциплината, така ли да разбираме? Да, защото вкъщи се говори, вкъщи се говорят неща как да се махне учителя и как... Децата сриват да дисциплината върне... заради това, че са настроени от родителите си. От родителите, точно така, да. Разбрах ви. Дали сте довели някой свидетел, който съда да разпита и да изслуша за това как сте се чувствали? За съжаление не, но аз се надявам, че имам оговорката някой от свидетелите да се обадят. Сега, преди да дам на колегата думата, вашия авторитет ли е бил накърнен? Или някаква заплаха сте почувствали за живота и здравето си вследствие поведението на ответницата? Това е към което колегата реагира. Наистина, правото на защита, нали, трябва да бъде организирано, като се вземе предвид какво се твърди пред съда и какви са исканията. Така че уточнете, моля. Съответно, аз получавах, макар и под формата на шега, така в контекста на разговорите, изказването на госпожата, че ние имаме яки татковци, не знаете, те могат да дойдат, ще ви набият, ще набият и госпожата на занималния и ще си тръгнат, но това нещо, тя даже в репортажа твърди, че го е показва на шега. Но аз във всяка една шега виждам малка истина. И... В присъствието на директора водени ли са такива разговори, че не са доволни от вас, групата родители? Значи всяка, почти, нека така да кажа, 2 или 3 пъти в...
седмицата, поне аз така мисля, те са ходили при директора, уж да говорят за проблеми в класа и уж да казват, че проблемното дете в този клас е въпросното дете, което казах преди малко. А твърдите, че всъщност те са го настройвали против вас? Аз така мога да си го обясня, защото допреди една-две седмици преди моето напускане, това дете се чувстваше много добре в класа. Разбирам. Така. Колега, заповядайте с въпроси. Сега изясняваме и в режим на обяснение ищеца, поради липса на друг доказателствен материал, така че заповядайте, ако има нещо да се изясни от гледна точка на защитата. Да уточните в какво се е изразявало това подбудителство към прекратяване на трудовото ви правоотношение от страна на доверител. Резонен въпрос. В един момент вече се получава така, че на директор и помощник директор им писва да се занимават с една и съща работа. Това е психологическа атака, за да може... Значи всеки един знае, че когато на работодателя му писне да се занимава с един и същи проблем, т.е. трябва да вземе някакво кардинално решение. И от тази гледна точка може би се е получило това, защото в деня, в който мен ме освободиха, директорката ми каза, аз повече не мога. Значи аз бях до тук. Но да. Как точно? Подавала е някакви писмени оплаквания или в устна форма? В устна форма родителите си определяха срещи с директорката и разговаряха с нея. А защо решихте да предявите претенция срещу моята доверителка, тъй като и в момента, и от видеото разбрахме, че вашите твърдения са за някаква група от 5-6 родители, да, които са отправили атаки срещу вас? Защото аз... тя беше всъщност, как да кажа, една от основните организаторки, която беше много нахъсена това нещо да се... Така, тя не го е казала пред мен, че иска аз да се махна, но то си виждаше това нещо. И още повече, ако имам някаква претенция, т.е. моята претенция е да се приложи законодателството за уронване на престижа на учител. Това е конкретизацията вече на вашето искане. Да. На лице изхождате от уронване на престижа на един български учител. Точно така. И претендирате за какво? Нека да довършим. Нека да се довърши петитума. Претендирам... Уроненият престиж и авторитет е свързан с увреждане на вашето добро име и с някаква претенция. Формулирате ли претенция? Увреждане на доброто име. В смисъл имуществена претенция формулирате? Не, имуществена претенция нямам. Нямате такава претенция. Увреждане на доброто име в случая. Така, колега, заповядайте с други. Разбрахте, че родителите имат негативно отношение към вас? Още от първия ден, защото... какво се случи още първия ден? Помощник директор и главен учител влязаха в моята класна стая, за да видят как преподавам в първи клас. И съответно са ме харесали, за да могат... това го казвам в прав текст. За да могат да кажат, да, ще изберем този колега. И той ще поеме децата в трети клас и в 5:30 трябва да се яви на родителска среща. Още в първите минути на родителската среща аз видях две или три майки, които започнаха още от тогава атаката, без да знаят те моите преподавателски методи към децата. Какво се изразяваха тези атаки? Те се изразяваха в това, че аз едва ли не трябва да копирам колегата, който е бил преди мене, за да мога да туширам мъката на децата по... Само едно вметване. Как е освободен предишния колега? Не знам. Това не мога да кажа, защото все пак това е училищна тайна. Така. И последен въпрос, само да уточним. Вие подавал ли сте му база на пускане или договора, който е срочен, не е бил продължен? Договора не бе... Просто в момент на изпитателен срок ми казаха, че от днеска няма да продължим. До вчерашния ден, т.е. няколко дена, директорката ми казваше, че е доволна от мен и тя няма да изтърви такъв добър специалист. Ход по същество, господине. Да. Какво искате от съда? Аз го казах в общия случай да приложа законодателството за уронване името на учител. Колега, ход по същество на делото. Оспорвам исковата претенция като процесуално недопустима. Считам, че не беше формулиран на ясна и конкретна искова претенция. Въпреки дадените указания, не беше саниран и порока за формулиране на петитум, предвид което моля да не бъде разглеждана исковата молба и производството да бъде прекратено, ако съда все пак прецени,
че претенцията е допустима, оспорвам същата като неоснователна и недоказана. Благодаря ви, колега. Съдът се оттегли и ще постанови решение след съвещание. Чулаков, адвокатката е сериозна, ще трябва да направим нещо по въпроса, защото знае какво прави. Да, да. А ние тук говорим за това, че в крайна сметка ви искате ма едно извинение. Но според нея може би е трябвало да има някакви доказателства под формата на подписка или нещо, ако родителите бяха организирали срещу него, с което да докажат уронване на авторитета. Така ли да ви разбирам? Именно. Той не е ангажиран никакво доказателство. Подписка, доколкото знам, не е имало. Или те са готвили да правят подписка, но не срещу... Значи, с цел завръщане на стария колега, който е преподавал. Разбирам. Да. Сега, само да върнем назад малко във времето, вашата история. Да, вие казахте, от 6 години сте учител, но имали ли сте проблеми преди това? Категорично никакви проблеми. На другите места, където сте? Не, не съм имал. Дори в... Сега ще спомена името на старото училище, 76-то основно училище, Уилям Сароян. Колко години там работихте там? Значи аз работих една година, обаче там директорката искаше да се върна и да започне на постоянен трудов договор, но тя много по-късно ме извика на работа. А тя? Не ви чувам? Много по-късно ме извика на работа и заради това нямаше как да се откажа от това училище. Вие вече бяхте започнали, така ли? Бях започнал, да, да. А на другите места по колко време сте работили? Ми... по 3, по 2 години и така нататък. Да. Зависи. Защо не се задържате за по-дълго? Примерно, защо? Иска някой да попита ли нещо? Вземете микрофона и попитайте, да. Значи, практиката на училищата бяха така, че до 15 май или до юни... По-накратко, да. Да, и освобождаваха учителите, за да могат да спестят фонд работна заплата и от 15 септември ги назначаваха. Това беше практика. Да, аз съм работила в безработицата. Тоест да не получават заплата по време на лятната ваканция. Да, безработица. Аз съм била в безработицата и така ги освобождаваха. Ние ги регистрирахме за по 2-3 месеца в бюрата по труда. Не мога да кажа, аз от 2 години вече съм пенсионер, не мога да кажа. Повечето училища продължават, защото имаме делегиран бюджет и ако имат съответното училище малко ученици, директорът пести по този начин пари. За 2-3 месеца спестяват парите и на началото 15, зависи къде ще започне. Сега, добре, това да кажем, че е проблем, който е в нашата, даже не само бих казала образователна система, а изцяло администрация. Но аз искам да го питам, вие... Кого бихте защитили в този случай? Слушам те, Моника. Учителя, Чулаков или майката? Значи, първо, никоя майка не е в правото си да заплашва учители, от една страна. От друга страна, той пък не е прав. Значи, престиж не може да се защитава с дупки на пуловер. Трябва да ходите официално облечен, с костюми и така нататък. Който само да кажа, Моника, че наша зрителка във Фейсбук, Мирослава Стоимирова, доколкото разбирам и е нейната фамилия, каза, че много по-страшна е дупката в образователната ни система. Да, да. А не да. В пуловера. Защото като се замислиш и едно време, може би, може да си представим как са ходили. И с... да, и с какво са разполагали. Нана, в крайна сметка са били учители, нали? За... Даскал, думата даскал Нана, е хубава дума. Не знам за кое училище става въпрос. Няма и да кажем. Което и да е училището, да. Дали родител е прав или не, няма как да ви освободят от работа, ако няма вътрешно разследване, господине. Вярно ли е? Да. Защо да няма той в изпитателен срок? Какво значи, разследване? Нямаше, нямаше никакво вътрешно значи, разследване. Изпитателен срок може да го освобода. Точно това искам да се конкретизирам. Слушаме адвокат Димова, да? Исках това да конкретизирам. Че вие в случая не правите разграничение между правото на вашия работодател в изпитателния срок по всяко време да прекрати правоотношението си с вас. Ма и той прави разлика, доколкото разбирам. Той казва, че някой го е притиснал, за да може в този изпитателен срок просто да го освободят. Ето и случая са родителите, значи, нали? Аз така го разбирам. Значи защото ден, по време на изпитателен срок, ако някой те оклепа и те направи на нищо, естествено, че... Съгласен. А те дигат ръце и се спасяват. Това нещо се случи. Не може един уважаван с тебе си, той е ваш колега. Директор на училище, това, което... Не чух това, което казваш, Петя, но само да кажем на родителите, които ни гледат, в момента сме на живо по нова телевизия, нека да ни се обаждат, да ни кажат нещо повече, което знаят. Разбира се, това ще е добре дошло. Слушам. Не може уважаваш педагог, ваш колега, директор, при това да реагира така, както вие се опитвате в момента, не го опетнявате.
Ама може, защото иска да си спести разправието от родителите, защото 20 родителя, когато отиват срещу един, той директора предпочита да си спести. Може, така, аз... много ми моля само за момент. Имаме зрител, който се обажда и който е, може би, пряк свидетел на отношенията между учител и родители. Слушаме ви. Как се казвате? Добър ден, казвам се госпожа Добрева. Може ли да говорите по-силно? Не ви чувам добре. Добър ден, казвам се госпожа Добрева. Да. Чувате ли ме? Да. Така, аз съм родител на едно детенце от първи клас. Да. Така, което до ден днешен правят си писанца помежду си от самият клас и много държат да се върне господин Чулаков. И, чувате ли всички? Така, да. И също така, до ден днешен моя син събира писма от всичките деца по възможност, който може да пише, който не може да пише. И иска да бъде предадено на директорката. И това, че дали един пуловер е проблемът на тази майка, дали е нечисто плътен, мерише и така нататък, не им дава право да го освобождават още повече. Ама искам да ви кажа, вие забелязали ли сте такова нещо? Значи, вижте какво, това, че господина ходи с риза или с пуловер или с яке, нас това не ни интересува. Ни интересува, че той по някакъв начин ги е грабнал всичките деца. Успял е за тези две седмици, не два месеца. Две седмици той преподаваше на нашите деца и до ден днешен той държи, те държат всичките деца, да се върне господин Чулаков. Аз нямам никакъв пряк контакт, нали, с тези родители от трети клас. Нали, случай, аз тук не искам и нямате да впечатление относно хигиената, макар че аз в момента като гледам, хигиената си е окей, защото няма никакъв. Ама хигиената си му е окей сега. Той има много други родители, които са супер нечистоплътни, но това не значи, че той не дава образование на децата. Все пак те там са дошли да получат знания, а не да си гледаме кой как е облечен. Тоест, вие сте доволни. И първокласниците си искат учителя обратно. Бихте ли направили нещо? Подписка или нещо? Бихте ли направили? Да, бихте направили цялият клас подписка този господин да го върнат на първи клас. Добре, много ви благодарим. Добре, благодаря ви. Аз да разбирам ли, учителю Чулаков, да, че ако вие не бяхте поели трети клас и си бяхте продължили с първи клас, вие нямаш да имате никакви проблеми. Щяхте да продължите да си работите в това училище деца... щастливо и доволно, без да ревете пред децата и да ви вкарват в драми. Да, да, защото тези деца до ден днешен ме обичат. Те всеко междучасие, те дори се качваха в стаята на трети клас, за да ме видят и да ми, да ме пригърнат и да ме разцелуват. Значи това беше с целия първи Г клас. Кажете, вие, да, не знам защо сте станали учител, но кое е най-важното, кое най-много ви харесва в тази професия? Ами работата с деца, защото аз, за мен не е тръпка работата с деца като цяло. Не е тръпка? Тръпка. А, е тръпка? Е тръпка, да. Тоест вие харесвате деца, обичате... Аз харесвам деца, обичам деца и тези първокласници с това поведение към мен допълнително ме стимулираха да работя за тях. Добре, така. Как се справяте с родители, които са амбициозни и които, примерно, ви налагат някакви си свои правила? Ми, значи... И изискват, ето, примерно, Криско. Вие сте против Криско, доколко? Не, аз не съм против Криско, но аз съм против това да се... Някой да знае ли песен на Криско, между другото? Моника е по песните. Някоя емблематична такава песен. Криско подходящ ли е за трети клас? Не. Не, Стоян казва. Нещо знаете ли на Криско? Аз в момента не мога да се сетя. Знам нещо, но... Добре, така. Както и да е. Така или иначе ние го харесваме. Криско, той е симпатяга. Да, и аз си го харесвам, обаче когато трябва да се впише с държавното образователно изискване по музика, няма как да го пускам от гледна точка. Добре, на това, че... Добре, вие си имате някакъв си стандарт, ваш. Има си стандарт, да. Добре. Значи децата ми казаха на мене в трети клас, когато започнахме с първия час по музика, че за първи път при живота си отварят учебник по музика. Да. И аз попитах, какво сте правили? Ами, нас господина ни караше да си събираме чиновете на буквата П, да си правим дансинг и да танцуваме песни и в тези. А вие гледате на образованието като песните, нещо сериозно, да, и всъщност да. Наистина казаха като на самите деца като научене. На мене. Така, да. Моника, а говори си за микрофон, мила. Ами как няма че го даде Петя? Я дай микрофона. Песни, в които се говори за наркотици и как ще се измъркаме и така нататък. Че, моля ви се, не дейте сега да говорим с такива неща. Пускат в училище. Добре, разбрах сега. Темата с, може би, текстовете, които са подходящи за трети клас, ще оставим. Факт е, че има такива. Добре, а само да опитам, вие не сте семеен? Не, не съм. Нямате деца? Нямам. На колко сте години, извинявайте? Ще направя 40 години на 22 януари.
така сега не сте намерите една жена? Еми, тако ще ви пере, и дупките ще ви зашие. И дете ще ви роди да се го образовате у вас. Да, да не слуша Криско. Стига, не. Ще го слуша, защо да не го слуша? Ще го слуша, като му дойде времето, ще си го слуша. Да. Слушам, има ли някой друг, който иска нещо важно да каже в този случай? Все пак имаме родител срещу учител. Аз искам да кажа нещо важно. Стояне, слушам те. Въпросът, защо се го освободили, зависим от там от договора. Така. Аби, ако не го освободи от директорката, натиска ще се прерасне върху нея. Да, да. И така тогава е от родителите. Но аз пък ще кажа, че. Аз пък ще кажа, че и децата. Тя е побързала да се отърве, защото ще стане. Добре, да, аз пък искам да разбера едно. Защо тя просто не го изтегли от трети клас? Да ги остави така с друг е учител, правилно, да. А да си го остави на първи клас. Защо трябва да го освободиш, след още като повече, можеш... Още повече. Може би след днешното предаване ще го направи. Ами може би пък да помисли, разбира се, да, след като първокласниците ви кажа, си го искат. Че въпросните първокласници, родителите, доколкото чух, ние имахме една неформална среща на сладкарница. Те готвят под подписка за евентуалното мое завръщане. След като видяха в какво състояние. Искам да ви питам едно нещо. Вие мислите ли се за добър учител? Да. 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 Вие сте добър преподавател. Да, да, да. Поздравление. Аплодисменти все пак. Имате още една минута да гласувате на страница на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото. Ищецът Коста Чулаков, който току-що се представи като един добър преподавател. Или Ивелина Костова, която е ответник. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои от следните начини. На телефон 088-636-3444 на адрес град София 1592, булевард Христофор Колумб, номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл spormoimuscula.ntv.bg. Сега прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Но не пропускайте утрешното ни издание, когато една снаха ще бъде обвинена в кражба. Браво, така да гори! Браво, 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 браво! Изпокарахме се тук! Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 338 на Съдебен спор, който условно сме нарекли учител срещу родители. В тази ситуация се ищецът Коста Чулаков и ответницата Ивелина Костова, която се представлява от служебно назначени адвокат Грета Димова. Голям скандал тук се вихреше и наистина се чудихме кой е крив и кой е прав. Имаме обаче отново човек, който ни се обажда. Нали Пристъс Пасимиров може да събере моралния вод между време? Който ни се обажда в момента. Нека да се представи. Здравейте, казвам се Ралица Величкова и се обаждам да подкрепя господин Чулаков. Майка съм на дете от първи клас. Тихо! Тихо, моля ви! Наистина, подкрепя ми госпожа Добрева, която се обади преди мен. Децата са изключително привързани към господин Чулаков и си го иска, така че това предложение, което даде нама да се върне това в първи клас, мисля, че наистина е най-доброто решение и за нашите деца. А добре, защо според вас тези родители толкова са се настроили срещу него от трети клас? Не мога да си го обясня. Наистина нямам никаква представа, тъй като господин Чулаков беше изключително малко време с нашите деца, но за това малко време те успя да ги спечели. Само искам да попитам, вие доволна ли сте от него като преподавател? Ами да, доволна съм, защото след като се махна господин Чулаков, започнаха и в нашия клас проблеми с дисциплината и не само. Така че имаме само положителна настройка към господин Чулаков. Разбирам. Много ви благодаря. И най-вече, че децата си го искат и това за мен е най-важно. А явно и вие го харесвате също като родители. Интереса в децата към образованието. Добре. Благодаря ви много. От вас зависи, може да направите нещо. Сигурна съм. Може ли да видим везната сега? Ха-ха, няма нужда. Няма нужда изобщо да теглим тези две купи днес. Абсолютно всички в залата застават на позицията на учителя Чулаков. Не знам защо. Чувствам се като на 24 май. Признавам си. Просто ми е хубаво, защото някак си не знам, повярвах аз лично, може, не знам как са гласували. Дека да видим във Фейсбук. Отново там имаме преднина за вас. 75% за учителя Чулаков на 25% за ответника. Само искам едно изречение. Искате ли да кажете? Да, финално. Адвокат. Смятам, че поведението на родителите
да дават похвали или да се оплакват от методите на учителите, не следва да се квалифицира като увреждащо. Напротив, родителите не следва да абдикират от своята отговорност и непрекъснато да питат децата си какво се случва в училище и да се интересуват от тяхното развитие и извън дома. Което... Естествено, чакайте да се разберем. Учителя не мога да замести майката и бащата. Нека да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Съдебно решение. Между другото се замислих за музиката на Криско. Песните са му окей, обаче клиповете са малко за възрастни. И за това, от гледна точка на държавните образователни изисквания, преценката ви може би е така съвсем точна. Съдебно решение. Днес на 5 декември 2015 година съдия Александрова, като прецених фактите и обстоятелствата по исковата молба на ищецът Коста Чолаков против ответницата Ивелина Костова, родител на негов ученик, за извършени от нея действия, довели до неговото освобождаване от работа и уронване престижа му като учител, съдът намира, че претенцията е неоснователна и недоказана предвид на следното. Фактическият състав на непозволеното увреждане изисква установяване на действие или бездействие в причинна връзка с определен вредоносен резултат. В случая ищецът, върху който лежи тежестта да проведе пълно и главно доказване, не доказва нито с писмени, нито с гласни доказателства, че определено поведение или действие на ответницата са довели до вредоносен за него резултат. Така че претенцията е голословна, не подкрепена с доказателства, съдебният процес, господин ищец, е строго формален. За пълнота на изложението съдът намира, че следва да отбележи, че родителите и учителят са ангажирани в един много труден и сложен процес, свързан с изграждането на личността на детето. И всеки провал или, не дай Боже, противопоставяне между родители и учители води до объркване на децата и представлява опасност за тяхното правилно развитие и възпитание. Съжалявам, господине, че сте останал неоценен във вашите усилия да бъдете добър учител. Не се отказвайте, децата го заслужават. Водим от всичко изложено, поради липса на доказателства, съдът реши, отхвърля претенцията като неоснователна и недоказана. Закривам заседанието. Свободност. Но така или иначе, вие доказахте това, че сте един добър преподавател, намерихте и защитници в лицето на нашите зрители и на хората в залата. Нека ви стисна ръката. Да, благодаря. Хубав задобед с програмата на Нова телевизия. Гледайте ни и утре. Подготвили сме ви невероятни неща. Благодаря ви за прекрасното представяне.